Ми, подготвителен период. Нормално е. Момчета са малко изморени, защото е края на подготвителния период, но все пак мисля, че свършихме една много добра работа и мисля, че сме готови за първия кръг от първенството. Ураган е един труден отбор. Мисля, че най-тежкото ни гостуване беше там, когато играхме през втория полусезон. Спечелихме 2-3, но един отбор, който е изграден от опитни футболисти, всичките са от Ямбол момчета, ще е доста трудно. Изнервен матч мисля, че ще стане, но в крайна сметка дано да се поздравим с трите точки и да победим. Ами подготовката е, че изцяло тук в Казанлък мина много успешно, подготвихме се за първенството и с нетърпение очакваме първия кръг. Ние по-възрастните футболи, както се казва, ще помагаме с каквото можем да зарадваме тук нашата казанлъшката публика. Това е най-важното и аз се надявам да дойдат колкото може повече хора в събота, защото Ураган Бояджик са един сериозен отбор. Те дадаха заявка, че искат да атакуват професионалния футбол. В отбора всичко е наред. Подготовката мина с много настроение. Работата също беше много и се надяваме да започнем първенството с победа следващата събота. Контролите, как да кажа, всичко беше нормално. Играхме и с добри отбори от Бекова, силни отбори. С Опол също много добър отбор. Но се видя, че и в нашия отбор има футболисти, които могат да играят много силно. Аз много се надявам да започнем всеки един матч с много настроение, много добра игра и да им само напред с всеки матч да играем по-добре.